На здраве! На здраве! Добре, признавам си, наистина ми харесва, че вече сами се сещате да си слагате дезодорант. Да, да, преди приятелката и да хване рак на носа. Ами, дама, вече взехте да прекалявате с това ваше разкрасяване. Какво искаш да кажеш, Мила? Ами, просто не съм свикнала с приятеля ми да си деля гримовете. Какво? Грим? Ти? Боже, реших да си сложа малко матираш дневен крем за кожни несъвършенства. Как така е, Манка? Да не би да ти е смешно. Ами не е ли? Ами не би трябвало за някой, който премахва черните си точки да са с моите лепенки. Веднъж. На седмица. Ти да мълчиш. Само като се сетя с моята пинцета как се махаш космите от носа и направо... Свършихте ли вече? Извинявай, просто имам чувството, че вие мъжете ставате все по... женствени. Това са глупости. Въобще не е вярно. Изобщо даже. Аз с тялото, али? Идваш ли с мен? Да. Чакай, ще забравя чантата.